Хората, които са способни да действат целенасочено, упорито, имат висок дух. И така, градинарство, туризъм, особа. Радославче, явиш ти мама, какво ще ви даде сега? Явиш тук, виж на бати, дуй на теб. Сега ще ви поди. А, мама, виж. Първата дума е страдание. Защото ние... Не, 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 ти виж колко много играчки има тук, виж. Знаеш какво са препателите за 40 години? И не боли за тях. Втората дума е приятелство. Защото ние, французите, виждаме колко сърдечно ни посрещат българите. И това е думата, която отнасяш със себе си. А последната дума е изправена от първата. Как се казва Валерия? Кажи на Радославчо, как прави мечо? Защото си разбрахате изправената свобода. Свободата на съжда, както въздух, може да дишам. Я виж там и там, Тончичо. Виждаш ли това? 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 Тоталитарната комунистическа държава. Повечето зрители знаят, че съществува и втората телевизия, търговската. Има и трети вид. Но имат не само една телевизия, с само един канал, после втори, после трети. Но всички те бяха държавна собственост. Това се нарича обществено телевизия. Като години във Франция има и частни телевизии. Например, тези едно телевизион, Франсес първи канал, тя е бившата обществена телевизия, сега е приватизирана. После се появиха още два други канала, те е 5, те е 6. Така че във Франция имаме гледна телевизия, обществена частна. И тъй като говорим за обществената телевизия, трябва да се даде, че първо тя беше държавна. Дори от демократична страна имаше тази телевизия с много се. Тоши, покажи ли на бебенцето как да се качи на количката? Ще му покажеш ли? Айде, хвани го за ръчичката. Хвани го, Лели. Радинце, искаш ли мамо на бут? Айде да го покачи, момчето. Искаш ли? Чакай ме, не оттам. Ела тук. Айде, батко, сега ще покажи как да я караш. Хоп! Виж, ела до мечо, ела до вземеш да возиш мечо, ела до. Айде да возим масите. А? Я приспи ти, мечо, приспи го, Леле. Бати, точно сега ли, мамо? Айде сега, бати, точно. Ние остави го, нашата печа. Да, ето.